Това тук е представител на новата XPS Studio серия на Dell. L502X е по-големият брат на представеният от нас преди време L501X. Още тогава казахме, че моделът се отличава с приятен дизайн, висока резолюция и видеокарта от висок клас. Тук нещата са още по-добри. Това е един от може би най-добрите офис ноутбуци с бизнес насоченост към момента. И то добър не само в техническо отношение, но и като дизайн. Тук Dell са сътворили едно истинско произведение на изкуството. Нещо нетипично, цялата машина е изградена от анодиран матиран алуминий. Ефектно, нали? По този начин се придава усещане за моноблокова цялост и здравина. Извивките са прави и сякаш правени от италиански дизайнер. Двуцветността на използваният материал допълнително засилва този ефект. Механизмът на отваряне е много здрав и стегнат. Липсват странични звуци и скърцания. Имаме ограничение в ъгъла на отваряне, но това не е чак толкова сериозен проблем. Ако все пак искате 180 градуса ротация, бих ви препоръчал друг Dell в лицето на Inspiron 1090. Дисплеят на XPS L502X е True Life HD с 15,6 инча диагонал и разделителна способност 1366 към 768 пиксела. Това тук е един от най-актуалните и същевременно качествени дисплеи към момента на пазара. Той има страхотен контраст, силна яркост и острота на цветовете. В едно отношение обаче не е чисто бизнес специализиран, защото имаме доста голям ъгъл на виждане. А както знаем, бизнес лаптопите умишлено с намален такъв, за да не могат колегите ви периферно да гледат какво правите. В горният край на обкова е вградена 2 мегапикселова веб камера с изключително ясна картина. Вграден е също така и микрофон. В долната част на капака непосредствено до затварящият се механизъм с усмивка откриваме надпис JBL. Сам по себе си той подсказва за изключително качество на звука. Лаптопът е снабден с два стереоговорителя от 4 вата плюс субвуфър с мощност 12 вата. Клавиатурата е много удобна от гледна точка на разположение на бутоните. Те са от островен тип. На усещане са меки и доста тихи. Откриваме наличието на подсветка за улеснение при работа на тъмно. Тъчпадът е ляво разположен спрямо централната ос, предава добре движенията и има мултитъч. По периферията на Dell XPS L502X намираме оптично устройство DVD Super Multi. 3 USB порта, при които два са от най-новата версия 3.0 и един 2.0. 9 в 1 четец на карти, HDMI и eSATA. Връзката се осъществява и посредством Bluetooth версия 3.0. Ето, че стигнахме и до хардуера. Dell определено са решили да ни впечатлят с това, което са скрили под алуминиевият корпус на L502X. Процесорът е двуядрен Intel Core i3 2310M, като всяко едно от ядрата има по 2,1 ГГц тактова честота и 3 МБ общ кеш. В техническо отношение имаме една приятна иновация и това е Sandy Bridge. И друг път сме ви обобщавали какво представлява тя и как графичният процесор се вгражда върху чипа на централният такъв. И следствие какви са положителните последствия от това. Арсеналът включва и Hyper 3D Ink симулаторна връзка за подобряване съвместната работа на ядрата. Оперативната памет е 4 ГБ с работна честота 1066 МHz и 1024 МБ видеокарта NVIDIA GeForce GT 525M, поддържаща DirectX 11 и 5.0 шейдери. Тя без проблем движи дори най-тежките актуални игри, които ще се съберат на харда с размер от 500 ГБ. Макар че ноутбукът е с предимна бизнес насоченост, но дори бизнесмените обичат да разпускат. Предвид спецификациите можем да кажем, че теглото на машината е очаквано. 2,7 кг, батерията е 6 клетъчна и позволява около 3 часа автономна работа.